Hai, mă hai. Chaka de ce? Hai. Niște răzbuni, mă hai, sunt seama mărdut. Chaka? Să mă par ce de ăsta nu trăie ne. Mamă, ti stara crampă și tână tu. Chaka, par ce de ăsta nu trăie ne. Mamă, ti stara crampă și tână tu. Chaka, par ce de ăsta nu trăie ne. Mamă, ti stara crampă și tână tu. Стига, маке! Ама ти си още по-зле. Кой аз съм? Ами уж си бил в световната война. В затвора даже си лежал, ама акъла ти си е толкова. Я чакай. Чакай, момче, стой. Е, сега ще дам. Чакай. Я, момче, стига си пял попски песни, няма да ти помогнат. Бей, момче. Иди, чакай. А тук ти го. Болен ми лежи. Айде, момчета, тръгваме. Айде, момче, момче. Хайде, качвайте се, момчета! Тръгваме, ей го тук на декан! Хайде, качвайте се, момчета! Напред!